Може входа да е от значение. А, нямам. Но тук мисля, че не е по-добре. Вау! Вау! Тези съм го ударил. Вау! Тук не е хубаво място, тук не. Изобщо. Това не е добро място тук. Не е оферта. Тясно е, на надолнище, много камъни, много дървета. За мен е проблем това. И сега си предсаках. Изи пласка. Как ще ме удари ли? Май не пите! Айде! О, GG! Помет на господин.